السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Този последовател, който участва в битката Бадър, Хазрат Усман бин Мазун, кратко име беше Абу Саиб, майка на Хазрат Усман Сухайла бинте Амбас беше, Хазрат Усман неговия брат Хазрат Узама. Те бяха еднакви лица имаха от Курейш, Мека. Семейството беше Бану Джама. Хазрат Усман бин Мазун, така като е приел исляма, случката така има в история. Хазрат Ибн Аббас разияллаху анху каза, че един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям той седеше в дома си в Мека и Усман бин Мазун отиде там. Той гледайки на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той усмихна. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на него, че няма да седнеш. Той каза, защо не? И той седна при него. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям говореше с него, че веднъж пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа на небето и пророк саллаллаху алейхи ва саллям за един момент гледа към небето и бавно той гледа долу, че той гледа на дясното място на земята и на Усман, който седеше до него и се обърна към него и се наведе своята глава. Пророк съвсем така наведаше на своята глава, че той разбираше нещо. Усман бин Мазун гледаше това, седейки там. След малко, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям се освободи от това положение и каквото се случваше, когато имаше състояние, когато освободи това и той слушаше нещо, Усман не знаеше, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям слушаше, той разбрал и след това той пак гледа на небето, както в началото стана. Той гледаше на някой, че това нещо изчезнало в небето. И след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям се обърна към Усман бин Мазун и каза, Усман каза, че защо да дойда при вас и да седна? Усман каза,
днес каквото вие вършихте, преди аз не гледах на вас, че вие вършихте такава нещо. Той е питал на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал: ти какво си гледал на мен? Усман бин Мазун каза: аз гледах, че вие гледахте към небето и след това вие се наведахте очите си към дясната страна и вие се обърнахте внимание на другата и вие наведахте своята глава и вие искахте да разбирате пророк дали наистина ти си гледал това. Усман бин Мазун каза: да. Пророк саллаллаху каза: сега дойде един пратеник от Бога с съобщението на Бога, когато ти седеше до мен. Усман бин Мазун каза, че пратеник на Бога. Той питал. Пророк саллаллаху каза: да. Усман пита: какво той каза на вас? Пророк саллаллаху отговори, че той каза: че наистина Аллах е справедлив и да станете добри с хората и да помогнете на роднините си и ги спира от да вършите лошотия и прелюбодействия. Той ви посъветва, че вие да вземете този свет. Усман бин Мазун каза: беше това време, когато в моето сърце, че вярата влиза в моето сърце и аз с пророка саллаллаху алейхи ва саллям имах обич. Хазрат Муслим Мауд разияллаху та'ала анху, за когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям призовал, че той е пророк, за това време той каза, че в скоро време Талха и Зубейр и Умар, Хамза бин Мазун и Усман бин Мазун, те бяха такива приятели бяха на пророка, че всеки искаше да даде своя живот на тъп. Всеки беше готов да налива на вашето своя кръв за вашето същество. И до 13 години имаха много изпитания и проблеми, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше спокойствие, че от тези мекаисите, разумните, хубави хора, които имат страх от Бога, чисти и добри хора вярват в мен. И те са един истина за истината на исляма. Когато някой казваше за пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че наузбилля мин залик, той не е правилен човек, и тези приятели казаха, че ако той е люд, тогава онзи човек, който е много умен, защо той вярва в него? Това беше такъв отговор, че другия не можеше да отговаря на този отговор. Европейските писатели против пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те пишат много и силно пишат, и понякога те обвиняват на него. И сега също правят така, но когато има името на Абу Бакър, казва, че Абу Бакър беше много добър човек. И другите европейски писатели пишат, че на когото Абу Бакър вярва, както е лъжлив. Вие хвалете на Абу Бакър, на когото Абу Бакър вярва, наистина той е по-хубав. Ако Абу Бакър беше добър човек, ако Абу Бакър беше разумен човек, защо той е вярвал в един лъжлив човек? Ако вие вярвате Абу Бакър е добър, тогава вие трябва да вярвате, че неговия глава и неговия пророк също беше много добър. Обещания Масия алейхи вассалам, Муслим Мауд прави връзка с обещания Масия алейхи вассалам. Ние гледаме, че хората казват на него неграмотен, но Бог да махне това обвинение срещу него, каза, че Язд халифата Мусия Аввал вярва в началото в него. Молви Мудусен също хвалеше на него преди претендиране, когато той обещания Масия каза, че аз съм от Бога, тогава
учените хора, един джамат учените хора вярваха в него. Тези грамотните хора, те бяха богати, те бяха знаеха английски език, те бяха много добри хора. Той казва, че на хората действат нещата или вяра, или знание, или с пари. Бог дава трите неща на джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И той е дал на него такива последователи в началото, на които целият свят хвалеше. За първия халифа, че той беше толкова хубав личител, че до днес не ахмадите, които са личители, те вземат рецепти от него, от неговите книги. На пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те бяха такива хора, които бяха от големите семейства и великите хора бяха. И на друго място, за разказвайки враждебността на неверниците, муслимът каза, че Бог направил така, че сърцата на неверниците винаги имаха огън. Те не разбираха как да изгасят този огън срещу пророка. И техните семейства, те нямаше семейство в Мека, от който не вярваха в пророка с Зубайр, Хазратала, Хазрат Умар. Те бяха от велики семейства от Мека. Хазрат Усман също беше от велик хан семейство. Хазрат Усман бин Мазун беше от един велико семейство. Амр бин Ас и Халид бин Валид, те после станаха мусулмани, те бяха от великите семейства на Мека. Аз беше против, но баща на Амр, но Амр стана мусулманин. Валид бяха против, но Халид стана мусулманин. Той пише, че хиляди хора такива бяха, които бяха врагове на исляма, но техните деца, те вярваха в пророка саллаллаху алейхи ва саллям и станаха слуги на него. И в войните станаха помощници на пророка. Хазрат Усман бин Мазун, той преселил в Хабша и както се върна, разказва в историята, както преди ви казах, че Хазрат Усман бин Мазун е приел исляма в началото на исляма. Ибн Исаак каза, че той е приел исляма след 13 хора. Той и неговия син Сайб с един джамата на мусулманин приселили към Хабша първи път, когато те имаха новина, че курешите вярват, те пак се върнаха в Мека обратно. Ибн Исаак каза, че когато приселените хора, че те знаеха новина, че преди разказах тази случка в предишните хутби, имаха и други хора с тях, че защо неверниците правиха сажде. Те мислиха, че всичките неверници вярват в пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато те пристигнат до Мека и тогава знаели истината. И много трудно беше да се върнат пак в Хабша, в другите традиции. Някои хора пак се върнаха в Хабша, така и казват. И в Мека те имаха страх да влязат в Мека, те пак те се върнаха обратно. Те пристигнаха и станаха там за малко време. И всеки, който влязеше, той вземаше защита от няколко глави на Мека. Хазрат Усман бин Мазуд разияллаху таала анху, Валид бин Мугара дал защитата си на него. Ибн Исаак каза, когато Усман гледа, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи имат проблеми и хората бият на тях и са жестоки с тях. И
той прекарва ден и нощ със спокойствие при защита на Мугир бин Мугайра, Валид бин Мугайра, който не беше мусулманин. Той имаше неговата защита. Тогава Осман каза: кълня се в името на Бога, моя сутрин и вечер е защитен от неверник и моите приятели и семействата имат проблеми. Наистина съм слаб. Той каза на себе си. Затова той отиде при Валид бин Мугайра и каза: о синът на Шамс, той беше кратко име на Валид, че сега вземи обратно своята защита. Аз взех защита от теб. Аз искам да излизайки от тази защита, да отида при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, защото за мен този пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи ние сме еднакви. Валид каза, че о е моя внук. Валид беше приятел на неговия баща. Той каза, че моя внук, може би ти имаше болка или проблем от мен заради моята защита или някой унижи на теб. Той каза: не. Но аз искам защита на моя Бога. И излизам от твоята защита и влизам в защита на Бога. И аз не искам друга защита освен Бога. Това Валид каза: отивай ела с мен до Хана Каба и се върни моята защита, зовейки пред хората, както аз зовех пред хората. Осман каза: елате. Те отидоха в Хана Каба. Валид каза: този Осман, той се връща моята защита. Осман каза: той наистина казва, аз гледам, че той защитава своето договор, но аз сега не искам защита освен Аллах на някой друг. Затова се върнах защита на Валид на него. И след това Осман се върна. За преселването в Хабша и разказах преди за другите последователи. Накратко тук пак отново ще разказвам, което за Бишир Ахмад Сахиб каза. Когато мусулманите имаха много проблеми и изпитания и курешите дадоха много проблеми и бяха жестоки с мусулманите, тогава пророк саллаллаху каза на мусулманите: те трябва да преселват към Хабша. Царят на Хабша е справедлив и много добър човек. И той е много справедлив. Страната на Хабша, която е в Етиопия, той е в северна част на Африка и там в океана Ахмар, Черен и няма друга държава. Там имаше християнска, беше владетел и царя беше Наджаши. И до сега там пак казват, това име дават на царя Наджаши. Хабша имаше отношение с арабите за търговия. Наджаши имаше име Асама, който беше много справедлив и умен и много силен цар беше. Когато мусулманите имаха много проблеми от неверниците, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на тях, че на когото е възможно той да приселва към Хабша. Когато пророк саллаллаху каза, месец Раджаб, 5 Нави, след когато пророк саллаллаху каза, че той е пророк, след 5 години 11 хора приселваха: Усман бин Афан и Рукайя бинте Расул, Хазрат Абдуррахман бин Ауф, Зубайр бин Алавам, Абу Зафа бин Утба, Усман бин Мазун, Мусаб бин Умейр и Абу Салма бин Абдул Асад и неговата жена Уме Салма. Той пише: това е чудо, че в първите преселваните хора бяха онези хора, които бяха от силните семейства на Курайш. И много малко са бедни хора.
те показват две неща. Първо, че онези хора, които имаха, които бяха от силните семейства, те също имаха много проблеми от Курайшите. Друго, че бедните хора, те толкова бяха бедни, че те нямаха пари и имущества да преселват. Иначе ни. Муслим Ауд разияллаху анху със своя начин така разказва тази случка, че Хазрат Усман бин Мазун, когато има защита в Мека, и Лабид бин Рабия, тази случка той каза, преди разказах, че който то се върна защита на Лабид, когато макеисите бяха много жестоки с мусулманите, тогава пророк саллаллаху един ден извика на всичките приятели и каза, че след океана има една земя, където хората са много добри, не са жестоки. Заради промяна на религията не убиват на хората, там има един справедлив цар. Вие да преселвате, отивайте там. Може би се стане лесно за вас. Някои мусулмани, мъже и жени и деца, починявайки на неговите думи, те отидоха към Ибн Сина. Тези хора, които излязоха от Мека, това не беше обикновено нещо. Че това не беше обикновено нещо за тях. Мекаисите, те казаха, те са владетели на Каба. И те, ако излязоха от Мека, това беше много голяма болка за тях. И този човек може да казва, че който няма друго, където той може да живее. Тези хора, които излязоха, това беше една много такава случка, където имаше много болка. И съкрито те излязоха, защото те знаеха, че ако мекаисите ще знаят, тогава те ще ги хванат. И затова, изоставяйки своите любимите хора, те не се срещнаха с тях. Нямаха възможността да се срещна с семействата си. Съкрито те излязоха. Те си сърца, които имаха какво имаше, но които гледаше на тях, които другите хора бяха, че те така преселват, то действие се тази болка на техните сърца също. Когато този карван излизаше, Хазрат Умар, който беше враг на мусулманите, той даваше много болка на мусулманите. Той се срещна с този някои хора на карван. Уме Абдулла беше една сахаби, последователка. И когато той гледа, че камилите са готови, той знае, че тези хора изоставят Мека. Той каза, Уме Абдулла, че гледам, че ти преселват. Уме Абдулла каза, аз отговорих да. Кълня се името на Бога, ние отиваме в другата държава, защото вие дадохте много болка на нас и много сте жестоки с нас. Ние няма да се върнем до тогава, докато Бог ще улеснява за нас. Умар Абдулла каза, Умар отговори да. Нека Бог да е с вас. Те каза, че съчувствах, че той има болка в своето сърце. Той не беше мусулманин. Но гледайки, че хората преселват, как Бог да е с вас, той плачеше. Не гледах така на него преди това. И така той се обърна и отиде оттам. Аз се чувствах, че в тази случка, че той имаше болка. Но хората, когато преселили мекаисите знаели, те отидоха за тях и до океана отидоха след това. Но преди те да пристигнат до океана и този карван плуваше към Хабша, мекаисите, които знаели, те решаваха, че един някои хора да отиват при Хабша и царя на Хабша и да казва на него, че тези хора да бъдат върнати към Мека.
И тези хора отидоха и се срещнаха с Саре в Хабша. Те много говориха срещу мусулманите, тези хора, но Бог дал сила на Саре на Хабша, въпреки че тези хора много пъти искаха и въпреки че другите Саре при него също те казаха на Саре, че посъветваха, че дайте тези хора обратно на мекаисите. Той отказал да се върнат, отказа на тези хора мусулмани да бъдат върнати на тях. И мекаисите така решаваха друго нещо, че те правиха известна тази новина в караваните, че в Мека всичките хората станаха мусулмани. И няколко мусулмани с радост се върнаха в Мека, но когато пристигнаха в Мека, те знаеха, че тази новина е лъжлива новина. И няма истина в това. И някои се върнаха пак обратно в Хабша и някои останаха в Мека. И онези, които останаха в Мека, муслимът отказа, че Усман бин Мазун също беше, който беше синът на един голям човек в Мека. Неговия баща, приятел на неговия баща дал защита на него, Лабид бин Мугайра. Когато Усман гледа, че другите мусулмани имат проблеми и той имаше сила, добър мусулманин беше, той отиде при Лабид и каза, че давам обратно твоята защита. Че аз не мога да гледам, че другите мусулмани да имат проблеми, аз да съм в спокойствие. Това Лабид каза, че ти не си в моята защита. След това един ден Лабид беше много известен поет. Той седеше при мекаисите, той когато чете един стих, това означава, че всеки добрите неща ще изчезнат, всички благодати ще изчезнат. Усман бин Мазун каза, това е неправилно. Благодати на рая винаги ще бъдат. Давид беше много велик човек. Слушайки този отговор, той има сила. Той каза, че хората на Куреш, че не унижиха преди така на вашия гост. Това от кога почна този ново нещо? Някой каза, че той е луд човек, да не обръщате внимание към това. Усман пак каза, че това не е лудостта. Каквото казах, това е истината. Един човек ставайки, той хвърли ръка на неговото лице и неговото едно око, което това се боли. Лабид, който имаше приятел на баща на Усман, баща на Усман беше починал, когато той не можах да гледа това нещо. Но традицията в Мека, когато Усман не беше в неговата защита, той не можеше да него да помага. Затова той не можа да прави нещо друго. Той каза с много болка на Усман: о, синът на моя брат, кълня се името на Бога, твоята око може да се пази. Може да се пази. Когато ти беше в защита на Лабид, но ти изостави тази защита и гледаш този ден. Усман отговори: каквото стана с мен, аз исках това. Не гледай, че моето око сега боли. И моето другото око, което е здраво око, гледа, че какво стана на моята сестра, нека да стане това. Той каза, че е пример на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Валид Усман кога дал това, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и това е пример за него достатъчен. Ако той има болка, защо аз няма да имам болка? Че за мен защитата на Бога е достатъчна. Тази случка за Усман бин Мазун, Рабид бин Рабия, който беше известен поет в арабите, в историята така пишат и накратко ще ви разказвам.
той беше много известен поет в арабите, седеше при курайшите, както ви разказах. Осман също седна там. Лабид чете един стих. Че освен Аллах всичко ще бъде унищожено. Осман каза, че ти каза истина. Че всичките благодати ще бъдат свършат. Осман каза, ти лежиш и хората казаха на Лабид. Лабид пак чете своя стих. Осман пак и каза първи дафа, че благодати на рая ще бъдат вечни. Лабид каза, че хората на че курайшите, вашите събрани са такива. Един човек стана и той удари и ръка на окото на и то беше удари това и стана болно това око на Осман. Лабид каза, че когато беше в моята защита, ти нямаш да гледаш този ден. Осман каза, че аз искам само защита на моя Бог. И другото око също иска такава болка, която едно око има. И така аз да вярвам в пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Лабид каза, че каква вреда имаше при моя защита. Осман каза, че аз не искам другата защита, освен защитата на моя Бог. Това беше положението на вярата на мусулманите. Това беше една болка на своите приятели, че ако те имат болка за пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той имаше обич към тях, че гледайки пример на другите последователи, той също имаше много болка. Муслим Ауд разилата на каза, че Усман бин Мазун така дал този отговор, защото че той е слушал Корана. Той е слушал учението на Корана. Той е чел Корана и при него нямаше тези поети и поеми бяха нищойни. И Лабид после стана мусулмани и той също Лабид прави така. Усман каза на своя гвърнор, че изпрати на мен поемите на известните Лабид, който беше мусулманин. Когато казаха на него, той написайки няколко стихове на Корана изпрати. Аз Усман с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, то беше отношение и обич към пророка. В една случка показва така, в историята пише, традициите, че когато той почина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и плачеше, гледайки на него и когато Ибрахим почина, синът на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, пророк каза на него, че моя Усман бин Мазун, ти си да отидеш при моя много добър приятел при Усман бин Мазун. Аз Усман бин Мазун кар присели в Медина, така пише, че Усман бин Мазун и Усама бин Мазун и Абдулла бин Мазун и Саиб бин Усман приселили към Медина. И Абдулла бин Салма Жилани при неговата къща те останаха. Тези хора, Сам бин Валия, при него останаха. В друга традиция пише. Мохамед бин Умар Вагди каза, Али Мазун бяха от тези хора, техните мъже и жени се събираха и приселиха. И нямаше никой остана в Мека. Аз Уме Аллах каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и преселвайте хора, когато отидоха в Медина, ансарите желаяха те да останат в техните къщи. И те решаваха, когато Усман бин Масуд дойде в нашата къща. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям
на Усман бин Мазун и Абу Хасам бин Рехан ги прави събратия. Усман приселил към Медина и участва в битката Бадър. Той много се молеше, през деня постеше, през нощта се молеше, изоставяше залите желания и отиваше далече от жените. Той на пророка съм казал да изостави съветските и да искаше да живее сам, но пророк салам забранява на него така да стане. В книгата Астул-Габа това пише. И след това има традиция. Един ден Усман бин Мазун, неговата жена, отиде при жените на пророка салам и жените на пророка салам каза, че защо ти не си хубава, защо не си добри, носиш добрите храна. И ти си много богата и твоя мъж много богат. Много богат е твоя мъж. Ти поправи себе си. Тогава жена му отговори на жените на пророка. Те седнаха заедно, че за мен няма нищо от него. Каквото вие казвате за Усмана, има много пари, защото че той няма желание за нас. През нощта той само се моли, не се връща към нас. През деня пости. Пророк салам дойде, когато тогава жените казаха това, че думите на жената на Усман. Пророк салам се срещна с Усман и каза, че нямаше пример на моето същество. Усман каза, че моите майка и баща да дадат живот за вас. Защо? Каза, че аз искам да вървя на вашия пример. Тогава пророк съм каза, че по деня постиш и през нощта се молиш. Той каза, да, аз така върша. Пророк съм да не правиш така. Имаш право на твоите очи, на твоето същество и на твоите деца и жени има право на теб. Затова да се молиш и да спиш. През нощта пак да се молиш, но пак да спиш. И постиш и да изоставиш това. Ако иска да постиш, но няколко ден няма да постиш. И след това, когато вашата жена, когато пророк съм така каза на Усман, след малко време неговата жена дойде пак жените на тия имаше носи парфюм, както булка тия беше. Каза, че много си хубава днес. Тя отговори, че ние също имаме това, което другите хора имат. Че сега моя мъж се връща към мен. Аз Айша има традиция за това, тя каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям извика на Усман бин Мазун и каза, че ти не харесваш моя пример. Той каза, че не, аз харесвам вашия път. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, че аз спия и се моля, постя и понякога не постя и правя сватба с жените. Усман, че има и страх от Бога, на теб има право на твоя жена и на твоите гости и на твоето същество има право на теб. И пости един ден и няколко дни не пости и се молиш и да спиш също. Мирза Башир Ахмад Сахиб от Бухари каза, че Саад бин Аби Вакас пише, че Усман бин Мазун на пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че той не иска да връзка им с жените, но пророк саллалаху не позволи на него. Ако той може да позволеше, че тогава ние също бяхме готови, че ние няма да правим сватби. Да изоставим тези желания. В Бухарите, където има традиция, така пише, Саад бин Вакас каза, че Усман бин Мазун, като искаше да изостави жените, искаше позволение пророка,
Пророк Сасалам отказа да даде му това позволение. И в Сахих Бухари Китаб Никах и там друга строчка се пише, че ако той може да освободи на него, тогава ние всичките може да станем като него. Повече за Мирза Бишир Сафин, за Усман бин Мазун, беше това. Беше от хората на Манджума, това е много добър човек беше. Преди исляма той не пиеше алкохол, никога не използваше алкохол преди исляма. И в исляма той искаше да остави свят, но пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на него, казвайки на него, че в исляма нямаш позволение, че така да сам да живееш. Ислям казва, че да живееш в този свят и да използвай благодати на този свят, но да не забравяйте на своя Бог. С него да имате силна връзка. Хазрат Кудама бин Мазун каза, че Хазрат Умар бин Хаттаб гледа на Усман, той ядеше на камила и Усман беше на камила и те се срещнаха до планина Асая, Зулулефа, до 70 мили до пътя на Джофа от Медина, едно място. Хазрат Усман камила на Умар, тия дойде близо до Усман и малко удари. Пророк Сарасалам беше много напред от Усман. Усман Мазун каза, я великър фитна, че ти си дал на мен проблем. Кога всичките останаха, тогава Умар бин Хаттаб каза, че на Усман бин Мазун, Абу Саиб, нека Бог да и те прощава. Как ти вика на мен? Великър фитна. Той отговори, не кане се името на Бога, това не е името на вас, това име не каза аз. Пророк Сарасалам каза този име на теб. Той каза, че Пророк Сарасалам напред от нас. Пророк Сарасалам беше напред на този караван. След това Усман бин Мазун каза, вие може да питате на него. И така каза, че един път вие минахте при нас. Хазрат Умар мина при нас, когато ние бяхме с пророка саллалаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, този човек е великър фитна. Той спира проблемите. Така той каза, че между вас и между проблемите ще има един врат, който винаги ще бъде много строг, затворен, докато този човек е жив до вас. Докато той е жив, ислам няма да има проблеми. И наистина, след Умар станаха проблеми в исляма. И така и Усман бин Мазун, Мурбил великър фитна, който има думите, разказвайки, ще тълкувам, Хазрат Хузайфа каза, ние седнахме при Умар разилата рано, той каза, кой знае за фитната от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, за проблемите. Той каза, че аз, както пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз помня тези неща. Аз Умар каза, че ти много си куражлив, когато разкаже думите на пророка. И аз отговорих, че проблемите идват от жена, от пари и децата или от съседите. Те са проблеми. И молитва и постене и да спираме от да вършим добрини. Аз Умар каза, аз не означава, че деца и жени имат проблеми и се молейки може да премахнеш тези проблеми, да поправиш. Той каза, че аз имам тези проблеми, които като океан ще станат тези проблеми. Ще имат пари мусулманите.
Хазрат Узайфа Амир Муъминин, че вие няма да имате страх от това. Тези проблеми, които ще идват, вие нямате проблеми от тях. В вашия живот няма да има. Защото там има една затворена врата. Може би това ще бъде и отворена. Това отворена. Както пророк Сърсъм каза, че една врата има, която затваря тези проблеми за него. Тумар каза, че тази врата ще бъде отворена или чупена. Той каза, ще бъде чупена. Тази дрова, които хората щупат, Тумар каза, тогава няма да бъде затворена. Ако ще отварят, тогава ще може да затварят, но ако ще чупят, тогава не могат да поправят и не могат да затварят. Като Осман каза, тази врата няма да бъде затворена. Тези проблеми ще вървят. Ако ще един път започват и ние гледаме, че тези проблеми, пари мусулмани и народ, увеличаваха. След един проблем дойдоха други. С Осман и Али следващото време. До сега пари мусулманите имат такива проблеми. Те воюват с един на друг. И те не искат да отидат за тази стена, който Бог е направил да затваря тази врата чрез пророк, чрез обещания Мусия алейхи салам. Нека Бог да ни защитава, че ние Ахмадите винаги да бъдем за тази стена, който Бог ни е дал чрез обещания Мусия алейхи салам, да имаме защита от тази стена. Тези неща бяха Осман каза, тези проблеми няма да бъдат затворени. Хората питали на Хазрат Узайфа, че Осман знае ли тази врата? Узайфа да. То така знаеше, че както един нощ и ден, вие знаете, той знаеше, че след него ще имат проблеми. Осман бин Мазун първият беше, който преселил, който почина в Медина. В 9 хиджри той почина. Някой казва, че след битката Бадър 22 месеца той почина. Той беше първият човек, който беше прогребен в Джанатул Баки. Има и други неща за него, които в следващия хутба ще разказвам, иншаллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر